Зад месеците тежка подготовка, лишения и пълно посвещение стои голямото волейболно семейство на момчетата. Баба Ани, както предпочита да я наричаме, е Ангелина Шопова, майката на Майя Николова и бивша волейболистка, която е до момчетата през целия им живот. Като малки непрекъснато съм била с тях. Почти да е. Мама и тати бяха на първа линия непрекъснато. Идваха тук в Пловдив, така апартамента имаме портал, дядо им слагаше един мостик и те играеха на балони. Беше долу електрика, там моля, те падаха и се хвалиха, основно моли, Алекс вече беше най-добър. Това го правеше да Калинка. Никога няма агресия при тях. Спорят непрекъснато, обаче на дистанция. С умиление баба Ани ни разказва и за малките радости, които са поддържали енергията на Алекс Симони и са оставили скъпи спомени от тях. Значи първото е съботопчета. Значи пълнени чушки. Последно време, кога ги видях, юни... когато беше в Бургас. Баба вика, много ме лисва твоите ядените.